Румене, много добре знаеш, че събирам пари за пластична операция. Имаш да ми даваш 380 лева. Дошла съм да се разберем съвсем Така човешки. значи. Дошла си да се разбереш Какъв човешки. ти е проблема, бе, пичага? Дошли сме да се разбереме тук съвсем човешки. Ще даваш ли парите на момичето или да те Да, почваме? точно така. Хубаво, така да бъде. Искате да се биете с мен, нали? Заедно ли ще ми скачате или по-отделно, а? То грозният до вратата там е най-силен, нали? Той е каратист. Що ме каратиш, ще го оставя за най-накрая. А ти си комплексарка с малки цици. Виждал ли си в огледалото колко са ти малки? Какво? Я пак повтори добре. Откачена си. Накрая ще ти ударя един шамар. Какво ми каза? Казах, че си комплексарка с малки цици, защото сега с тия малки цици ще е трудно на улицата да заработваш. Чичовците от квартала не харесват прави дъски. Мислиш ли, че някой ще те погледне тебе? Погледни се, косата ти е мръсна, не се къпеш, зъбите са ти криви. Не говори така, бе. Нещастник. Как ще й говориш така, бе? Ела тука, бе. За къв се мислиш ти, бе? Дришло. Ей, лайно. Пусти го, бе. Не се бърка, бе. Чуваш ли, бе, педерас? Не се бийте, бе. Сега ще смачкам от всякъде, бе. Майчица мила. Ръката ми. Ръката ми.